Парламентарни избори 2014. Вие сте с предизборното студио на Радио Русе. Разговарям с Пламен Нунев, водач на листата за 19-ти многомандатен избирателен район. Господин Нунев, към края на предизборната кампания, ако хвърлим един поглед назад, оставаме с впечатление, като че ли нямаше много преки дебати между самите кандидати по време на кампанията. Защо се получи така? Виждате дебатите, които се организираха в начало на кампанията, до какво доведоха. За мен по-важното е разговора с хората на улицата, в квартала, в магазина, в кафето, да можем да я обясняваме истинската ситуация. Примера, който мога да дам за Русе и за Русенска област. Аз за трети пореден път съм водач на политическа партия ГЕРБ на листата в област Русе, но във всеки път, както и сега се чувствам, като че ли ми е за първи път, защото всеки отделен избор, независимо от неговия вид, поставя личната ми отговорност на първо място. И на следващо място отговорността ми като областен ръководител на ГЕРБ и член на изпълнителната комисия. Но другото, което е по-важно, и искам да се знае, че за първи път в Русе водачите на листи на другите политически формации са местни. Това е за мен един положителен пример, който ние трябва да го продължаваме, който показва, че ние, кандидатите за народни представители от всички политически партии в Русе и в Русенска област, трябва да бъдем обединени. Ще работим в тази посока, за да може Русе да възвърне полагащото се място на картата на България. И смятам, че това ще се случи. Така че има добри неща от тази кампания между политическите партии. Говоря за Русенска област. Какво научихте от срещите си с хората и смятате ли, че въпреки прогнозите, че няма да има висока избирателна активност, хората все пак ще излязат да гласуват? От нашата работа на терен, от срещите с хората, лично аз виждам много така светлинки и искри, защото разговорите действително са прями, честни. Ние получаваме в някои от тях упреци за несвършена работа, но по-голямата част от проблемите са местни. Това касае и големия град, това касае и малките населени места. Но моето лично усещане е, че хората ще излязат да гласуват, защото искат най-после стабилност в държавата, защото никога България не е била в толкова тежка ситуация към момента. И защото никога преди хората, народа не е имал нужда от повече да бъде сплотен, да бъде силен, да бъде стабилен, за да може заедно да излезем от тази криза. Защо русенци трябва да гласуват за вас и за ГЕРБ съответно? За да има стабилност, за да има сигурност и през следващите години. Защото хората виждат, че ние след първия управленски мандат и след допуснатите грешки, които ние признахме открито, натрупахме управленски опит, натрупахме и знания, които ще ни бъдат от голяма полза евентуално през следващия управленски мандат. И защото ГЕРБ е единствената партия, която представи управленската си програма преди началото на предизборната програма. Защото тази програма ще даде възможност за очертаване на европейското развитие в страната и в региона. А и в това, което сме заложили в реализирането на секторните политики на политическа партия ГЕРБ, би следвало да има и ще има развитието на севера и северо-западна България да бъде основен акцент. Така че на 5 октомври с номер 9 да гласуваме за сигурна България, за което е дошло време. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Парламентарни избори 2014.